Сценарии на война Москва-НАТО. Как би завършила тя и предимствата и слабостите на Европа при руска инвазия. Първо ще моля да дадете един палец нагоре за тези, които не са се абонирали за канала. Нека да го направите. Защо ли? Ами защото може и да не видите такива подобни новини по БНТ News или БНТ 1 или БНТ 86. Така, започваме веднага. САЩ и техните съюзници от НАТО в Европа ще доминират във въздушното пространство при евентуален конфликт с Русия и ще имат решаващо предимство на бойното поле, гласи нов доклад на изследователската организация РАНД, изготвен по поръчка на военновъздушните сили на САЩ в Европа и Африка. Евентуална бъдеща битка между Алианса и Москва би се различавала от продължаващата вече 3 години война в Украина по няколко начина, гласи още документът. Ще отиваме части по части, за да мога да разбирате по-добре и по-подробно да ви го разкажа. Първо, и може би най-важното въздушно господство така на НАТО вероятно ще наруши застоя, който определя настоящите сухопътни операции във войната между Русия и Украина, пише доклада, публикуван на 22 май. Така, поуките от войната в Украина. През последните 3 години силите на САЩ са извлекли многобройни поуки от бойните действия в Украина. Някои от големите са свързани с това дали съюзниците изобщо са готови да включат дронове и техника за електронна война в евентуално бъдещо сражение. Защото именно този аспект е определящ във войната, която се води в момента. Други уязвимости са свързани с неспособността на отбранителната индустриална база на Запада да се справи с капацитета на Русия да произвежда големи количества боеприпаси. Така че и НАТО могат да страдат, но НАТО в момента влагат доста парички в отбранителна мощ, така че не си мислете, че Русия едвам се справя в момента, понеже естествено други европейски държави помагат на Украина и пращат боеприпаси, но с НАТО нещата ще изглеждат много по-различни. Така че нито не искам да подкрепям нито една страна, защото сценарии на военна игра. Предимствата на НАТО пред Русия. Въпреки това НАТО има големи предимства пред Русия по отношение на бойната мощ, изчисляват от РАНД. Атакуващите руски сухопътни сили вероятно ще постигнат първоначални успехи преди Алианса да успее да мобилизира контратака, но в крайна сметка отбранителният съюз ще доминира в небето над изтока. Над източна Европа, се казва в доклада. Неутрализирането на руската противовъздушна отбрана ще позволи на самолетите за наблюдение на НАТО да откриват слабите места на противника и да са наясно с движенията на войските. Докато ударните самолети безмилостно бомбардират командните пунктове, логистичните възли и маневрените формирования. Сценарият на военната игра на РАНД включва руска атака срещу страна членка на НАТО и претенции на Кремъл към част от нейната територия. След това бойните действия бързо ескалират, като американските и съюзническите сили започват контратака, за да си върнат териториите. Сега, ядрена война. Истински конфликт с такава интензивност може да прерасне в ядрена война. Особено ако руските сили така понесат непосилни загуби или действията на НАТО застрашат цялостно руската държава, гласи важно предупреждение в доклада, цитирано от Stars and Stripes. Изследването все пак оставя на страна ядрен сценарий, за да проучи как би се развила конвенциална битка. Мерките, които САЩ и НАТО да вземат. Конституциите идват в момент, констатациите идват в момент на засилено вътрешно внимание към готовността на Алианса за потенциален конфликт с Русия. Представители на съюзниците предупредиха, че Кремъл може да бъде в състояние да атакува държава от НАТО през следващите 5 години. Ситуацията накара членове на отбранителния пакт да увеличат разходите си за отбрана и да се опитат да активизират индустриалната си база, за да не изостават от Русия. Тя според служители на Алианса може да произвежда годишно около 3 до 4 пъти повече боеприпаси от всички държави членки на НАТО взети заедно. От РАНД препоръчват на Пентагона да определи приоритетни системи за боеприпаси, които да се произвеждат бързо в случай на продължителен конфликт с Русия. Ускоряването на инвестициите в дронове и технологии за
противодействие на дронове също е от решаващо значение, пише в доклада. Все пак въздушния контрол и огневата мощ от въздуха са ключът към отключването на наземното маневриране на днешното прозрачно бойно поле, се казва в документа. Потенциалът на НАТО за за успешни настъпателни операции във война с Русия изглежда много по-голяма от този на Русия или Украина в настоящия конфликт, гласи заключението. Но, какво искам от вас в коментарите? Кой от вас си мисли, че спечели в тази битка? По принцип, в такава битка няма победители, има само невинни хора, които се отиват от този свят. Но пък в последните няколко Америка точно това иска. Както знаете, популацията на света расте с изминал ден все повече, а тези измислени като COVID, не знам си какво други вируси, са просто за да избият хората. А войната за тях, точно за това нито САЩ иска да спре войната, нито и някои други държави. За да може популацията на света малко да се снижи. Какво мислите в коментарите?